а именно съществуващите проекти за възстановяване на тракийския град Севтополис край град Казанлък и превръщането му в историческа и туристическа атракция. Уважаеми господин министър, Вие знаете, че древният град Севтополис край град Казанлък, който е една от най-интересните и значими археологически находки по нашите земи, предизвиква небивал интерес не само сред траколозите. За неговата реновация и излизането му на бял свят, както се казва, тъй като в момента той е под вода, запечатан по специален начин, има различни концепции, но една от тях е изключително интересна. И затова ви питам днес, какъв е вашия ангажимент като министър на Министерството, което е принципал на археологически обект, и чрез своята подкрепа дали бихте могли да дадете нужния тласък за неговото развитие? С какви проекти за възстановяване Вие сте запознат като министър? Как ще участва самото министерство във възстановяването и превръщането на тракийския град Севтополис в обект с национална културна значимост, достъпен за гражданите и гостите на Казанлък? Благодаря ви.